много награди ти събрах напоследък, свикнали вече церемониите. Да, така е, ние си на поредното признание, поредната награда. За мен това е много скъпа награда, тъй като ужасно много обичам леката атлетика, ужасно много обичам да скачам. Това е много престижна награда за мен. Щастлива съм, че съм тук. Благодаря за вниманието на всички ви отново. В началото на годината би ли ни казала какви сте плановете сега предстоящи състезания в момента, как тренираш? Все още не сме взели окончателно решение за зимния сезон. Аз не съм се отказала напълно. Това, което остава е да, така да се каже на жаргон, да опъна дългия разбег, за да видя на висока скорост фактически как е коляното ми, но чувствам се много добре, наистина съм в много добра форма. Единственото, което трябва да преценим е колко е безопасно за мен да скачам на 100%. Абсолютно отшумява ли е тази контузия или още не може да се каже категорично? Още не мога да кажа на 100%. Истината е, че съм много добре. Знам сигурно, че ще мине контузията. Въпросът е кога и дали ще имам време да се подготвя, защото въпросът е не просто да се пусна в зимния сезон, а да се пусна и да скача много добре. Каква е голямата цел за 2017 година? Определено искам да скоча 2 метра и наистина искам да бъда най-добрата в сектора. Възможно ли е да видим 2 метра и през зимата, ако си здрава и скачаш? В крайна сметка, защо не? Мисля, че вече съм на едно различно ниво. Дори самата емоция от Олимпиадата им чух, че ме издигна на това ниво. Още лятото бях готова за 2 метра, така че въпросът е само да съм здрава, емоционално да се чувствам добре, да съм настроена и в крайна сметка, защо не? Ако си здрава и по време на тренировка усетиш, че можеш да скачаш някакви стезания в Холандия, ли ще направите? Още не сме планирали състезания, тъй като не е коректно на организаторите на турнири да обещаваме, че ще ходим при положение, че не знаем дали ще ходим. Предполагам, че ще направя състезания в чужбина, тъй като в Холандия няма много състезания в зала. Но така или иначе намирането на състезания за мен този сезон е доста лесно. В този зал е близо до България и предполагам, че ще има доста българи в залата. Не ти ли се скача там така, с една сериозна подкрепа, предполагам, че ще има за българските атлети там? Ужасно ми се скача на европейското, но в крайна сметка трябва да съм разумна, защото интересни са основната цел е лятото и световното. Очакваш ли да допуснат Мария Кучина и останалите руски атлети като неутрални състезатели и това така ще засили ли конкуренцията в сектора? Смятам, че е хубаво да има конкуренция, тъй като има една така тенденция, колкото повече се скача, всички скачаме повече, рядко има един, който да скача най-много. Не мога да кажа, не мога да прогнозирам дали ще ги пуснат. Аз нямам нищо против те да скачат, разбира се, тъй като и те се трудят, те заслужават да скачат и да постигат резултати. Аз знам, че ще дам най-доброто от себе си, така че няма значение кой е на писата.